Серия от жертви, битка между титани, Иванчук на Родицки. Насладете се. И така, фойерверките започват още от тук. С брилянтния ход кон по F3. Пешка взема топ по F3. Цялата идея е да открием позицията на белия цар. Цар D2. Царят тръгва, като царя е защитников цар D4. Още един уникален ход, при който ако белите вземат, черните вземат и използват свръзката с нападение на коня на C3. Белите реагират с топ А1, контратака. Офицер по Е3 губят фигура по форсиран начин. Офицер Г4, даваме си дамата, виждате жертва след жертва. Белите приемат жертвата и така. Царя отново тръгва на Иванчук в центъра. Страхотна партия, открит шах, още една свръзка, тук имаме свръзка, тук имаме двойно нападение. Дама D2. В случая дамата е напълно безпомощна срещу двойка топове и двойка офицери. Вземаме едното конче. Пешките също помагат в тази атака. Цар е в центъра, твърде открит и така. Финалният удар топ F4. След топ F4 реално белите нямат много продължения. Дама по F4. Вземаме дамата обратно кон E4. Иванчук се справя отлично, защото той има доста напреднала проходна пешка и реално е спечелен в този еншпил. Но какво му изиграва решаваща роля, губеща роля, нека видим. Така, царя обръща внимание, спира пешка F и така подкрепя и неговата проходна пешка. Черните се опитват да организират тяхната контратака на царския фланг, но това не е достатъчно. Белите имат и пешка D, и пешка Б, които са доста по-напреднали. Тук най-точният ход е топ F1, но Иванчук не го отбелязва, защото винаги трябва да бъде готов да жертва, понеже това ще отвлече черния топ при евентуално G3. Бум, топ по F3 произвеждаме. Партията продължава с топ G1. Бута взема цар H7 и ето тук следва дори на високо ниво груба грешка от страна на Иванчук, като взема топ по H4. Знаете как е в цайтнота, винаги е възможно да сбъркате в един ход, особено в крайната част на играта еншпилът. Тук най-правилното положение и победа за Иванчук води до най-простото опростяване, съответно размяна на тези проходни пешки, като произведем дама, отвлечем черния топ, дадем шах, вземайки междинно пешка H и спрем пешка F. Край. Тук партията приключва, защото Иванчук има още една проходна напреднала пешка. Партията завърши с топ по H4, цар G6, активен цар на черните и няма кой да спре пешка F. Последвайте ме за още такива гениални партии.